Госпожо, как се казвате? Силбиеца Симова Алиева. Кога ви преглеждах? Кога беше, бабо? Преди 20 дни, на 7. Така. Какво открихме? Открили много работи. Травма на главата, злъчка с камъни, дроп увеличен, бъбреци с камъни, главоболие и главоболието, и сърдечно заболяване. Добре. И високо кръвно. Така. Добре, почнахме да те лекуваме. Да. Първо изкара камъните от жлъчката. Да. Какво стана? Ами, после получих подобрение на жлъчката и на жлъчката, да. Улекна ли? Улекна ми. Добре. Улекна ми, даже съм ги видяла, зелени камъни бяха. Видяла си ги? Да. Добре. Имаш повече сили и енергия. Ма сега по-съм добре за сега. Само че дед бъбреците много... Бъбреците сега излизат камъните. Много даже. Добре. Какво стана с главоболието? Главоболието отихна. Изчезна? Да. Колко време имаше главоболие? Много отдавна. Много отдавна. Много отдавна се викат, нали, високо кръвно. А сега как е? И сега по-добре. Нямаш главоболие? Нямам главоболие сега. Значи си доволна от лечение? Да, доволна съм благодарение на вас. Добре, благодаря ти и аз. Да.